Доктор Гирев, запознатите с ситуацията, с убийството в София, как ще анализирате профила на убиеца, имате ли някакво обяснение за неговите действия, за мотивите? Ами аз предполагам, че нещата са тръгнали от един най-обикновен битов проблем. Тоест, доколкото разбрах от оскъдната информация, въпросният мъж, който извършил убийството на приятелката си, няколко пъти са се разделили, пак отново са се събирали. Дори последната им раздяла е била преди една година, което обяснява, нали, че най-вероятно са се събрали заради факта, че им се е родило детенце, защото то е било толкова на една годинка. И аз предполагам, че от най-обикновен такъв битов проблем се е тръгнало към натрупване на емоционални проблеми. Много е възможно да е имало и намесена ревност, това само можем да гадаем, разбира се. Много е интересен факт дали това е било планирано като убийство. По-скоро почерка, по който действа извършителя след това, ми говори, че най-вероятно не е било планирано. Но е много възможно, нали, да са търсени пак обяснения, разправи и това да е наложило съответно среща на партньорите, където и инцидентно да е станало убийство. Аз, доколкото разбрах, майката няколко дни преди да стане този инцидент е извикала баща си, за да спи в тях. Тоест, може би е имало някакво предчувствие. Може ли по различен начин да се развият нещата или как ще коментирате тези така нейни действия? Ами най-вероятно тя е получавала и заплахи. Най-вероятно. Пак ви казвам, това е едно напрежение, което е натрупано не от предния ден, не от последните три дни. Психиката е такава структура, че тя може дълго време да понася натрупано напрежение, тревога и безпокойство, без да даде някаква реакция. Добре, таксиметровият шофьор всъщност той е един вероятно нормален човек. Попаднал е на човек, който е бил в шок, който е говорил така, може би, опасни неща до някъде несвързани. Как е било правилно той да реагира и съответно, ако един гражданин попадне в подобна ситуация, какво трябва да направи? Ами, аз бих казал от моите наблюдения, че нацията ни издивя последните години. Хората притежават оръжие, полицията в много случаи няма, когато има конфликтни ситуации и оттам всичко тръгва на саморазправа. Аз бих посъветвал хората, ако попаднат в някаква такава ситуация, да избягват упражняване на агресия и освен това в много случаи не трябва да се противоречи на хора, които държат оръжие и държат ситуацията си в ръце, казано образно. Затова, за да избегне човек вариант да бъде наранен, даже и да бъде убит в една такава ситуация, просто по никакъв начин не трябва да противоречи на човека срещу него, дори би трябвало да покаже някакъв тип съчувствие, за да може малко или много да успокои напрежението, защото значи, това е ескалиращо напрежение, той е ядрен взрив в главата, той управлява постъпките на човек, той сам не може да ги управлява.